Здравейте хора, в едно ново видео, където ще играем Ice Cream втора част. И преди да започнем да гледаме, нали, всички неща, новите апдейти, да ви кажа нещо. Абонирайте се, да станете Харибо, лайкнете и ударете камбаната. Така, ще играем на Ghost, защото трябва да разгледаме всичко. Може да има две игри, примерно. И цъкаме Play. Така. Той рисува рот, който разбрахме, че е лошия. Така, сега. Люк. Не си играй с мен, дай ми... Hi, Jay! Are you coming to play? The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me. Well, it sure is silly. Won't you know what? Да, разбира. Get in here, you little bastard! Ка, тя каза, не си играй с мене, дай ми... Сладледа, нали, аз го споменах. Тук, какво? А, трябва някакво въже или чаршафи. Да, чаршафи. Така, да ги сложим. Тук каза за нещо като тайна стаичка. Добре, това е странно. Така, той сега ще излезе. Going to count some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. Това е много объркващо. Субтитрите казаха, че ще я хване, но той каза, че ще я убие. Добре, това е странно. Какво да взема тебе? Добре, взехме картата. Върме, слагаме картата. Да, разбира се. Реклама. Маха се. Така. Сега. Какво трябва да направим? Така. Има гробище, цирк. Това и... Това, как се кажеш? Кино, което се гледа, когато се скъде си. Това, ще отидем първо в цирка, защото знам какво трябва да направим. Това казахте ми в коментарите, че има такава анимация, но аз се пропуснах. Така, по-бързо. Тя се е размразила. Чакай, тя има яйца. Може яйца и мляко. Добре. Странно. Така, не ме интересува къде е рот. Какво? Трябва да ровим в това. Така. Пише за някаква котка. Здравей, Рота. Сега да гледаме тук. Баба. Здравей. Така, сега да влезем вътре. Тук. Нищо, може да крием под леглото. Казвам ми, че трябва да бъркам... Здравей! Трябва да бъркам в кошовите. Котешка храна, така. Тази котешка храна трябва да отидем в гроба и да я предоставим на някаква котка, да я вземем. Това е наистина много странно. Така. Get cat food. Значи трябва да намерим някаква котка.
Разбрах това, ти май доста обичаш Fortnite. Добре. What will the ice cream maker want from me? О, да, верно. Да отидем в гробището и пише да сложим на почта на бабата, що тя се споминала. Котишката храна. Странно. По-бързо, защото ми се губи време. Така, тук има някаква порта, тук има... Уау. You were my only family. I never met my mother. But that never mattered to me. You and I were a great team, Father. I always wanted to be an ice cream maker as big as you. Although I wish you had more time for me as a child. I had so many problems in class, Father. Now I'm older, and I take good care of my affairs. Everyone has what they deserve over time. Isn't that right, Father? Добре, разбрахме, че това не е маска. Това е истинското му лице. И разбрахме, че баща му не му е помагал в училище. Къде трябва да е плочата на бабата? I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. Моля те, ти трябва да си някъде тук в очо. Нали? Нали? Тук има някаква плоча. Ема, може пак да... Не може пак да я цъкнем. Това е странно. Тук има още плочи. Уау. Това... Ето я бабата. Тупсно, така. Така, така. Уау, котенце. Бързо яш. Защо? Трета реклама. Това е на Brawl Stars. Така, нещо направихме. Май? Аха. Това е сладуро. Ти много големи очи имаш, така. Значи пишеше... Къде... Да, тук е на това плочата. Да вземем... Да, вярно е. Да затворим. Да вземем и да отидем в цирка. За едно нещо. Трябва да вземем алармата. Обаче тази аларма казаха, че ни трябва нещо, което да я сложим и после някакъв кибрит да ни вземе отрод. Кибрита... Добре, това разбрахме, че трябва да вземем кибрит, обаче как? Брече, род, знае как да каде. Добре, ще ти помогна. В момента се опитвам. Така... Не искам да си влизам. Затварям, защото ти си доста досаден. Трябва да има някаква аларма. Аз така разбрах. Така. Затворям се едно, ако влезе. Тука има някакви звуци. Чакай, твой... Да не трябва да е някъде друга ден. Ух, че се не спомнеш. Някак си говори за някакви глупости. Говори си там, че ме изплаши. Ти как? Буквално затворих вратата. Така... Да, разбрахме... Много по-бързо, давай! Пенето му. Браво. Къде трябва да те сложим ти, сладко писенце? Трябва да си спрем камерата. Да. Айде, чао. Трябва сега да видим къде трябва да достигнем. Така. На това.
мисля, че на кино показаха, просто аз не си падам много по-английски език. Уау. И от тук трябва да вземем парфюм за някакво начало, казаха. Ма, тук има доста предмети, да ви кажа. Си, къде си? Добре, не ме интересува. Ето тук. Чалкоте. Така. What will the ice cream maker want from me? Тебе ще оставим тук. Ще затворим вратата. Така. Пишеше... Цирка! Цирка! Добре, много време от нея. Какво? Слезим това. Нали? Да. Може ли? Ти се спална тук, брат. Си доста досаден. Айде, ела тук да не се плаша. Добре, не идем. Значи той ще дойде. Нали? Кажи му, че ще дойде. Да, ти стои. Тук трябва да има нещо. Нали? Чакай, той няма. Така, трябва... Пише, че някакъв гардероб. Ето. Трябва май да вземем ти. Според мен. Здравей. Ама да мине. Горе, тук пак. Айде. Как може да се кача? Айде. Така, най-накрая. Така. То сега не може да влезе. Така. Сега какво да правим? Така. Пишеш нещо за това. Пуш. Това. В каналите ли отива? Вие луди ли сте? Това не е безопасно. Тук има нещо. Да влезем да видим. Това е толкова стъмно. Нищо мода. Ага. Тук има същия отвор. Дойдем. Да видим тук сега. Да. Ти дума. Ти пишеш, че трябва да го вземем. Трябва ни кантер или контер. Качи самолета. Така. Ти си... Ти май сега ще се обърнеш. Какво сега не трябва? Аха, трябва да отидем... Как скаш? Добре, млъкни за малко. Разбрах колко много искаш да ти помогна. Но в момента се опитвам. Гледам видеята на Хари и оттам малко си спомням какво трябва да правим. Така. Много разбрах какво искаш. Сега трябва да почнем да ровим в багажниците. Аха. Това. Това е с черен. Това остава ли вътре? Аз се качих върху колите. Да, ти си вътре. Перфектно. Тук няма нищо. Няма нищо. Не. Красавчик. Хари каза, че тук в паркинга... Трябва да има...
Горе има мъче, някакви глупости. Моля те тук да е тубокс. И е, това е тук. Yes. Сега трябва да отидем в цирка. Jay, help me out of here, please. Добре, мотни за поне една секунда. Моля те. Ще ти мога. Така, отиваме в някаква стая. Къде беше този магазин? Не, той не е тук. Не, не. Беше... Не, аз го... оставих. Така. Тук отиваме към цирка. Ага. То там... скъсано. Що трябва да го оставам там? Аз като не знам къде е магазина. Що трябва да правя? Мисля, че го намерих. Но, мисля. Аха. Че? Да, разбрахме това. Ще затворим. Защото знам колко иска да... Той чака. Тук беше. Така. Сега да се качим. Ако мога. Ти не си тук. Няма да стряскаш. Здравей, народ. Ти тъкмо се запъцна там. Аз избягах, нали? Честно казано. Jay, help me out of here. Добре, разбрах. Искаш да ти помогна. Опитвам се. Нали, опитвам се да направя как трябва, нали? Мутка. Добре. Ай, бързо, че няма да се натърпим. И съжалявам и да искаш, да не искаш, аз вече се махнах отвън. Така, това го слагаме и тук. Трябва още два предмета. Единия е с мен. Така, хайде, взима се. И остават само свещите, което май ги знам къде са. Дава още един предмет. Jay, help me out of here, please. Къде казах, че беше той? Аха. Стоевата. Приятно изглежда много като стоева. Да. Изглежда като... нещо. Тъй, я съм да отворим. Къде тук да отворим тази вата и здраве. Тук има някакви шкафчета. Тубокс. Клещи! Те точно те си ми трябва. Кликни и тогава ги вземи. Ай, накрая ги взех. С толкова много мъчение и някакви други неща. Успях. Ще дойде тук, ще чуят дървен род. Аз, пичага, аз се тръгвам. Да, хвана те! Ма това момиче няма да го освободя нарочно. Какво? Що пропускам само анимации? Здравей, род. Чакай, то беше отвън. Мрадни! Ти ще
ще мръдна с тебе. Така, тук да сложим свещите. Хайде да видим. Хайде, давай. Почта аз вече е цъкна. Разбрахме. Това да го отиш. Вау, искам да видя експлозията. Едно. Бум! Това ще учу ли? Да, чу. Как може да... Аха. Така, да го отворим. Чакай, тут трябва някаква дръжка. Трябва ни парфюм, който мисля, че трябва да го намерим в това. Добре. Защо е нощ? Не, не тази хана. Вие си вкъщи. Обаче в ван. Така. О, да. Така ще стане. Давай просто по-бързо. Така. Чакай, ние нали ще почна там. Парфюма точно първата кола, където казах. Където, нали, парфюма, нали, за някаква кола, трябва да го дадем на това, момиче. Jay, help me out of here, please! Така, сега... Сирка и фамилите ще трябва да ровим в кошката. Ми да? Просто така ста. Тук има контейнери. Ма, те с май не трябва да ровим там. Тука има... Не го намерих. Да. Това става сравнително доста бавно, но... Какво да направя? Не, тук ще проверим в този кош. Тук има много. Да, да, става бавно, защото нали да ти изровиш, ровиш, ровиш, ровиш. Не, не е тук. Да, нещо трябва да бъде тук. Не да гледам дали... Къде трябва да е, хора? Ясно сте. Вече толкова с категории някакви неща, че ме се затръпва главата. Тук ли трябва да пак да бъркам? Чакай, да, мисля, че не. Намерих я! Тя е за някаква секрет. За някакво секретно място. Ти кой си? Welcome to the secret lair. I am the king. Не, ти си... Кара... What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you. Значи, ние се казваме Джей, само Джей. И той ще ни даде нещо много рядко, ако му дадем нещо много красиво. Нещо ни дай тук, не? Не, виниш не сте слагали. Къде много ме знаят. Jay, help me out of here, няма. Please. Няма да ти помогна, защото много барбориш. Супер кул. Sure, I could do something with this. Много ми харесва, че гласаме нещо 12, пък аз съм на 9. Се казвам Теодор. Не знам. То ни даде дръжката. Вау. Това е супер яко. Така, само да проверя какво ще ми трябва. Така, дръжка, кибрита, това е това.
Дадохме го, секрет лер, това тъйм, тъй. Тъй е меджи дорки. Хамир. Кечки. Аха! Не знам това оръжие за коме, просто трябва да подключвам с игра, защото тук съм и така. Явно. Кимиетри. Бре, много е бавно става. Така трябва пак да отидем в тази сграда ли какво това? Мога да мина. Добре. Така, тук има нещо си и... Уау! Леле, ние сме минали играта? Направо. Да, ние взехме ключа, сега трябва само да цъкнем до къщата и... Добре, помагам се. Ето, цъкам до това. Айде. Добре. Хайде, скачам. Какво? Чакай! Разбрахме сега. Значи, разбрахме, че... Разбрахме, че то с очилата я харесва. И тя казва, че ако скочи, ще се нарани. Брат, това е мега тъпо. Ще стоиш една, две седмици вкъщи, ще се излекуваш и пак ще дойдеш. Да. Значи това подсказва, че ще има част трета. Ми, добре, мисля, че това ще бъде видеото. Да. Ми, чао. Ще видим трета част, дали ще дойде.